животновъдите, мъчениците на европейското селско стопанство ли са? Защо французите подкараха стада по градските улици? Ясно, и те протестират. Не е от онези празници в Швейцария, нагизданите крави шестват по улиците на път към Алпите. Гражданите с умиление ги приветстват. Фермерската революция срещу национални и европейски принуди издига искания за революционни промени в общата селскостопанска политика. Картината с европейските трактори на гневните фермери май ще се разнообрази с селскостопански животни. Тъкмо градските деца ще видят, що е това крава, щастливци. Защото бъдещите поколения може да нямат този късмет. Говедовъдите, е време да се преквалифицират в IT-специалисти. До някоя друга година не им мърда безработицата. Зелената сделка ще помете мнозина от тях. В Ирландия, Нидерландия, Индия и други страни гилотината над кравешките глави сериозно ще играе, като шевна машина, както се казва. Тези хрисими, красиви животни изпускали вредни газове, метан, а той пък допринася за увеличаване на вредните емисии. И така, за да се изпълнят целите на зелената сделка, много страни вече изчисляват колко животни трябва да се заколят. Потърпевшите могат да получат някакво европейско обезщетение. Кой знае, за говедовъдите това може да е всяко зло за добро. То не бяха квоти за млякото, после пък отпадане на квотите, сътресение на пазара, паника, внос от трети страни, които не носят бремето на европейските стандарти. Идва ред европеецът да промени своята диета. Впрочем, това съвсем буквално е записано като цел, залегнал в зеления пакт. По-малко сирене, мляко и месо на масата. Европейският млечен борд бие тревога и предупреждава Европейската комисия по млякото, че европейското говедовътство изпитва непоносими пазарни аномалии. Румънският евродепутат Дуда беше доста рязък. Млечното говедовътство е с главата надолу. Повдига се въпросът за познатите експертни твърдения, че производителите на земеделска продукция имат несправедлива цена по хранителната верига. На въпроса какво означава несправедлива, следва препълване. Отговорът с какви пазарни, а не административни мерки да се избегне това е много труден. Конфликтът с големите търговски вериги е стар, избухва периодично и заглъхва. Сегашните фермерски протести го напомнят за кой ли път. И пак в задънената улица, обозначена със знака «Свободен пазар», «Свободна пазарна инициатива». Европейски свръхадминистративни изисквания водят до бумащината, разни дневници, с не знам колко графи. Кога излезли животните на паша, всички ли са се прибрали, имаш ли ветеринар и т.н. 4 работни дни в месеца се губили за попълването на тези дневници от животновъди и сарушки. Има идея заради парниковите газове да се сложи ограничение на отглежданите животни. Не е пазарно, нали? Ама е праведно, европейско, екологично. Но пък точно големите ферми работят с роботи. Средната млечност там е около 25 литра на ден, а има крави фабрики с 70 литра дневно, дори у нас. Някаква шизофренна политика води Европейския съюз. Хем сега зор да спасим млечното говедовътство, хем в близко бъдеще да го ликвидираме, ако може, че е враг на екологията. Здравата логика за баланс икономика-екология, административна тежест, убягва на брюкселските чиновници.